Здравейте и добре дошли в моят канал Little Sunshine. Моето име е Ива, аз съм майка на момченце на година и 5 месеца, което се казва Даниел и също така съм консултант по детски сън. В днешното видео ще си говорим за основни моменти, върху които трябва да се фокусирате, ако искате да създадете добри навици за сън във вашето бебче между 4 и 6 месеца и да може да изградите една добра основа, за да може в бъдеще то да заспива самостоятелно. Ако сте нови тук, може би сте забелязали, че до момента видеята, които съм създавала, са главно на английски език и всъщност тази поредица, която е свързана с детския сън, е един вид тест за мен. Това са първите видеа, които създавам на български език. Така че, ако ви харесва това, което чувате тук, ако ви е полезно, ако бихте искали да виждате и за бъдещи видеа на български език от мен, моля за вашата обратна връзка и да ми покажете, че това е така. И така, нека сега да преминем към днешната тема. Веднъж, когато вашето детенце стане на 4 месеца, то вече ще бъде много по-активно, осъзнато, ангажирано в игри и когато става въпрос за тяхното развитие, всичко това е чудесно, но когато става въпрос за сън, това вероятно ще предизвика така един момент, в който за тях е по-трудно да се успокоят и да заспят, когато ги оставите в техните легълца. Ако до момента вече сте започнали да изграждате някаква рутина около храненията и съня на вашето бебче, сега е момента да се започнете да се придържате по-стриктно към тази рутина, тъй като умението на вашето детенце да разпознава тази последователност от действия и какво следва след тях, вече започва да се развива. Също така, в четвъртият месец рефлекса на Моро или когато вашето детенце се стряска, разперва ръчички и започва да плаче, трябва да започне да изчезва и също така техният вътрешен часовник би трябвало вече да се настроя или ако не, това ще се случи съвсем скоро, така че те ще могат да правят разлика между ден и нощ. Така че ако възнамерявате да научите вашето детенце да заспива самостоятелно, сега е перфектният момент да го направите и вероятно ще видите най-бързи и лесни резултати. В четвъртият месец вашето детенце вече би трябвало да знае и да умее как да се успокоява само. Това, разбира се, не означава, че то изведнъж ще започне да заспива самостоятелно и вероятно ще има случаи и в четвъртия, и в петия месец, в които вие да го успокоявате. Все още може да продължите да използвате техниките за успокоение на вашето бебче. Но вашата цел би трябвало да е да успокоите вашето бебче, но в същото време да не създавате ситуация, в която то става зависимост от вашите интервенции, за да заспи. Ако не сте сигурни какви са тези техники за успокоение на бебчето, имам видео, в което говоря специално и конкретно точно за това. Така че ще оставя един към това видео в описанието под това видео, за да можете да се запознаете с тях. Следващия момент, върху който трябва да се съсредоточите, ако искате да създадете едни добри навици за сън във вашето дете, това е да го оставяте в кревачето, докато все още е будно. Има момент, в който то вече ще е изключително изморено, отпуснато, ще затвари очички и това е перфектният момент да го оставите в тяхната кошарка, за да може то да се упражнява, както заспива самостоятелно. И ако се чудите защо е толкова важно детето да заспива самостоятелно, ами защото ако то знае как да заспи, когато вие го оставите вечер в легълцето, то ще знае как и да заспи, когато се събуди по средата на нощта. Когато то знае как да заспи само по средата на нощта, то ще може да свързва един цикъл на съня с друг, съответно съня му ще е по-добър и то ще бъде много по-добре отпочинало на сутринта, а също ще сте по-добре отпочинали и вие. Следващия момент, върху който трябва да обърнете внимание, това е да се уверите, че набавите всички хранителни вещества, от които вашето детенце има нужда през деня или поне по-голямата част от тях.
Вероятно, ако сте гледали някои от моите предишни видеа, вече сте ме чули да казвам, а вероятно ще го кажа и отново, но вашето дете има нужда от определено количество хранителни вещества за 24 часа за едно денонощие. И чисто и просто, когато по-голямата част от неговите нужди за хранителни вещества са посрещнати през деня, той ще има нужда от по-малко хранение през нощта. В четвъртият месец вашите бебчета би трябвало вече да умеят, да възможно е те да прекарват до 8 часа без да се събуждат за хранене. Сега, разбира се, ако вие, например, нахраните вашето бебче в 7 и го сложите да си легне в 8, това все още, нали, пак означава, че той ще се събуди някъде по средата на нощта за хранене, но все пак 8 часа е един доста добър интервал. И тук е момента да отбележа, че това да научите детето си как да заспива самостоятелно не е същото като това да го отбиете от нощните хранения. Така че горещо ви препоръчвам да се консултирате с вашите лекари, с вашите педиатри, кога е подходящ момент да елиминирате тези нощни хранения. Следващия момент, върху който трябва да се фокусирате, що се отнася до вашето бебче между 4 и 6 месеца, е да се уверите, че те имат достатъчно почивка през деня. Бебчетата между 4 и 6 месеца обикновено имат нужда между 3 и 4 дрямки през деня. И това, което ще се случи, ако те пропуснат някои от тези дрямки или ако просто няма достатъчна почивка за деня, е, че когато стане време за нощното лягане, те ще бъдат преуморени и съответно за тях ще бъде много по-трудно да се успокоят и да заспят, когато вие ги оставите и е време за сън. И освен това, вероятно, ще се събудят по-бързо и ще прекарат по-малко време в сън, отколкото в противен случай биха спикали. И последното нещо, което ще спомена в това видео, то е когато изграждате рутина на вашето детенце, да се уверите, че тя е такава, че го храните, когато то стане от сън, след това играйте малко с него, преди да го оставите за следващата дрямка. Когато вашето детенце има режим през деня, за него ще бъде, то ще бъде много по-спокойно, защото ще знае коя стъпка след коя следва. Също така ще му бъде много по-лесно да се успокои и да заспи веднъж, когато е време за почивка. И освен това, изграждайки режим, който е сън, храна, игра и отново сън, по този начин ще избегнете в момента, при който кърмите вашето бебче и го храните с шишенце, докато то заспи, тъй като асоциацията между храна и сън е изключително трудна за разрушаване и горещо ви препоръчвам да я избягвате. И така, това е всичко за днешното видео. Ако имате допълнителни въпроси, ако се нуждаете от още информация или ако бихте искали да работите лично с мен, когато става въпрос за това да научите вашето бебче как да заспива самостоятелно, ще оставя своите контакти под видеото, за да може да се свържете с мен. И така, това е всичко за днес. Благодаря ви за отделеното време. Желая ви приятен ден и до скоро. Чао!